Голяма част от учениците на спортното училище в паралелките по футбол, борба и джудо не присъстваха на първия учебен ден заради ангажименти със спортните клубове, в които тренират. Знаменосец на спортното училище през тази година бе Радослав Георгиев, завършил пети на световното първенство по борба за кадети през тази година. Знамето бе издигнато от Мариан Михалев, спечелил бронзов медал през 2013 година на световното юношеско първенство по скокове на батут. Букет на плочата на патрона на училището Тодор Каблешков поднесе многократният медалист от държавни първенства и бронзов медалист по борба от световното първенство за кадети Денислав Златев. Официални гости на първи учебен ден на училището бяха общинският съветник Георги Ранов и Румен Тенев, старши експерт по физическо възпитание към регионалния инспекторат по образование. Директорът Димо Неделче сподели какво ще бъде една от основните цели пред ръководството на училището. Спортната общественост на Стара Загора не е безразлична към дейността на спортно училище. Община Стара Загора проявява интерес и към това наше желание, което сме заявили пред Общинската областна управа за пребазиране на училището в някои от по-възможност в по-централни сгради. Това ще ни приближи много до спортните бази, ще скъси много, ще направи по-ефективни нашите спортни дейности. Имаме уверенията, че на община Стара Загора, тук както виждате, има и представители на Общински съвет, че ще направят всичко възможно по силите си това да се случи. По традиция първи в класните стаи влязоха ученици, които за първа година ще бъдат възпитаници на спортното училище. Те бяха посрещнати с хляб и сол. Репортаж от откриването на учебната година ще видите в предаването «Спортни страсти».